Искам да се представите ваши имена какви са? Моето име се казва Валентин Димитров. От Долна Липница съм. С какво ще впечатлите днеска? Виж какво може да правите, в какво сте най-добри? Можем на сирени, оръжия, оркестъри. Оркестъра, как може да прави оркестъра? Ага, добре. Автобуса откъде минавате? Автобуса минава от Долна Липница за полски Трамбеш, от Трамбеш тръгва. Откъде спира? Къде спира автобуса? Спира от спирката на Трамбеш. Долу? Да. Долу на спирката спира? Да. Ага. С какво гориво карате? Аз си карам на Рангутан. На Рангутан. Това какво гориво е? Нещо газ. Специално между газ и нафта? Да. Нещо като нафта? На газ. На газ? На газ. Заредат колите. Да, разбирам ви. Ами иначе имате 2 дини. Една ябълка и 2 сливи. Изяждате едната слива, колко дини остават? Остават 2 дини. Ага. 2 кайси имате примерно и 2 сливи. Изяждате кайсиите, колко сливи остават? Една да остане. Една слива. Добре, добра логика. Усмихнете се малко за пред камерата, все пак ще го гледа цяла България. По-добре. Сирената как прави? С колко километра карате в час? Караме на 280 лисана. На задна гума с колко варите? Може да карате? На задна не. Не можете. Ага. Искам да покажете нещо, как карате. Караме бързо. Нещо да покажете? Може и да се въртим и упумпал пеш. Пеш може да се върти в упумпал? С колко километра? Малко, най-много на 20. 20 км може да ги въртите в час? Можем. Нека видим. Е, тук на място. А гумите въртят ли? Въртят как? Как въртят? Пушат ли като въртят? Пушат, да. Я покажи. Я запали гумите. Запали гумите. Нека колегата да дойде. Колега! Процесора какъв е? Процесора и двигателя му и 201. Процесора как е? Процесора е добре. Добре ли? А колко инча ви е монитора? Монитора ми 206. 206 на колко? На 160. На 160. Мгм. Калашниците. Калашниците да видим. Калашниците. Ето взеха да падат и връбчетата отгоре. Колко орангутана си убил при живота си? Нищо не съм убил. Не може да убиваш. Не. Ти си добър човек. Колега, да пядай да дадете някой въпрос на партньора. Я запали гумите. Пушек да са дига. Да се дига. Там. Аз ги показвай. Пак че не може аз снимали. Снима то. Снимам. С колко това гуми карате? Може малко да се изтъркали, пак варят. Варят.